Читалище Никола Вапцаров, село Полето. Народен обичай бъдни вечер. Изпълнява женска група за автентичен фолклор. Най-възрастният ще прекади трапезата. На трапезата имаме 7 постни ястия. Седи тук. Айде, деца. Айде, деца, изпейте сега една песен. Разказвачката на мина отзад. Паричката за бъдни вечери, да дадеха смет, да я добъзват на всички ти на нас. Тенемко моме колива, вечерко, вечерко момче обира. Първо ще оставим отбитката на Света Богородица. Това е Богородицата, която наша домакина омисля. И на момичетата ще се даме да сложат под възглавницата да се нупат. Да кое момче ще се ожени. Абре, момче, момче, будаво! Ето паричката, да накупвате паричката! На първи вечер, какво си пожелаят, всичко се сбъдва. Ето паричката! Думи пътива! Ена! Вижте да съм говорите, може да се върна. Ако, аз ви напирим бе. Ако сме живи, дали пари, да ви напирим. Кой е паричката? Знаете ли? Ако не да дадем една, ако не да дадем. Бери дума! Абе! Thank you.